Brain Rot Unboxing! Unboxing на... Колко сте взели, бе? Вие двамата имате по едно. Аз съм взела две, да. Добре, Марто, нека да започнем... Да започнеш ти. Така. Имаш ли тунг-тунг сахур? Вадя го и ми казвате добро ли е. Я да видим. На допир ми е като лири ларила. О, това е лири ларила. Я да видим. Да. В! Айде лири ларила. Добре, сега съм аз. Давайте. Дано да имам тунг-тунг сахур. Не трябва. Аз трябва да имам тунг-тунг сахур. Бонека амбалабу. What do you mean? Ги знаеш всичките, човек. Това е много яко. Да, му това е Аз яко. съм малко. наред. Ма той има и карти вътре, бе. Не! О, тунг-тунг сахур! Не! Тунг-тунг сахур! Тунг-тунг сахур! Мамка му! Жената не чува, Не ме интересува. Имаме карти тук, виж. Добре, отварям, чакай, аз съм Давай, Марто. Би трябвало и при него да има тунг-тунг. Ние ги опипвахме всичките. Те на мен най-тъпки ми се паднаха. Я да видя какво ще... Гледай ги, те са братовчери. Това не помня как се казваше даже. Вашето са бахти яките, не е честно, ей! Аз това го имам и на плюша на Ама играчите даже. имаш карти вътре. Не ме интересуват картите, бе. Аз имам балерина, капучина, бр-бр, патапим. Заповядай. Наистина ли? Да, дай ми едно от твоите и сме квит. Кое си харесва Имам и повече? он дин-дин-дин-дин-дун, ма Дай дин-дин-дин-дун. слънчето.